Някой ограбил мола в Люлин. Много шантава история. Тия двамата са основните заподозрени. Някакви играчи ли са? Имат ли предишни престъпления? Приличат на някакви шматки. Честно казано не знам. Искам ти да влезнеш вътре сама и да им направиш предварителен профил. Дай. Ей, момченца! Работа с мачка, не е порадина! Тия са пълни идиоти. Мукса идва! Идва късам ризави камъци за опасни шматки нови. Ние сме от Люлин, а с нелегални работи не се занимаваме. Какво правиш ти тука, бе, Кенеш? Кириле! О! Слушаш ли ме въобще? Да, бе! Ще ни трябва професионална помощ. В смисъл, психиатър ли? Си усещам езика! Какви сте вие, бе? Махмуд Раджид from India. Изчаткали са всички. Аз съм сексапилният доставчик. Али са се инжирали. Чувам хеликоптер! Стрестяха всички. От планинг и ресърчинг няма кой да бачка. Пригответе ми картечницата! Вие ми приличате на кръците от сам вкъщи. Не, ние съм много тъпи. Сюжети кратки, ужасно стоки. Викат им опасните шмапки.